аз съм Блейзър TV, тук до мен са моите приятели Радо и Марто и това е първият епизод с нашето оцеляване. И да започваме. Сега, айде да събираме дърва хора. Ние докато чакахме Марто, докато си направи този акаунт камачето, ние окастрихме всички дървета. Не е верно. Сега малко. Виж, има много още дървета да окастват. Фули, бе. Бля. А така отгоре. Къде ще живеем? В началото. Къде е пустинята? Тук някой трябва да търси. Тя е нататък. То уверен ти като си увеличил чънковете. Де е пустинята? Някой да ни води. Радо. Да, бе, ти. Ти си увеличил чънковете. Ей! Добре. Божидарчо! И аз се видя. Аз се тъпах до Божидарчо. Ей. Тук няма тъпа, тук се пише тъпа. Да, не знам, че се пише тъпа. О, ябъки! Отзад на Марто му има YouTube, Чакай, че ли аз не съм забелязал. Аре, къде ще... Събирайте дърво, бе. Ти. Ела, къде ще живеем? Аз ще събира брезово, аз ще събира от бяло. Как ще събираш брезово? Какво ти иска да събира? Още го. Може да не стане красива къщата. Ние сега къде живеем? В дупка ли няколко дни или къде? Да, това дупка, бе. Да ще направим дупка. Радо, Блейзър, Ники, я им кажа такова, че за малко ще сме на Peaceful. Да, докато намерим малко храна. И тогава аз се пущам на... Тук къвто остров е, тук няма нищо е. Така, че няма нищо. Аз... О, прасета! Къде ги? Направи си меч, аз намерих ябълка. Обирайте всичко. Направи си меч и ги убий. Бахти, бъгът ти имам, виждам ID-то на всеки айтъм. И аз имам такъв. Какво е, бе? Ето тук. Правете си, не ги убивайте всички, оставе. Не ги убивайте даже. Вие убивайте, аз ще отида да търся, тук трябва да има не... то е много. Оставете две прасета да си ги размножаваме. И една лопата си направя. Да, направете си. Това е най-важното. Кирка Меч. и брадва. И меч. Да. Пържалки! Тук е пълно с прасета. Гъби! Чакай да слезна да отбера малко камък. Майко мила! Спамнър! Какво е? Спамнър! Къде е? Ето го. Има ли често? Не, няма. Спаунер, омага! Бахти! Ние сме на Peaceful. Не, бе, ти сега ли се усети? Това е на скелет, бати. После къде си? Хора, да живеем тук! Ейни, Марто, ейни! Марто, тук горе. Ето на. Зад тебе. Ела го пиш, Вижте кол, някой да вземе кола. Тук да живеем няколко дни, искате ли? Искате ли това да щупим спаунери и да живеем тук? Това ни е готова къща. Не дей повече, Радо, не дей убия повече монстри. Прасета. Ела, Радо, виж, ела да обереш кола, тук има кол. Аз имам кирка, ела. Ето. Малко ти взима и камък. Камък. Аз отивам кода, какво направя? Да ви напомним, че аз, Марто и Ники тренираме футбол, само че без Ники. Аз ще Ние хода. с Радо сме в ботех хобби. Тези, които са буфери, да не се виждат. Те които са? Буфери? Ники, ама през лятото идва и на проби. Не през лятото е, пролета ще идвам. Да, пролета, Тогава 100%. Чакай, Марто, не дей. Марто, не дей тук, тук ще направим стълбички. Да можем. Тук се изпеча. Дайте... Чупете спаунера. Аз имам кирка, остави на нужда. Ще отнеме бая време. Готово. Кой се крафтинга?
Аз. Ела да го сложиш тук. И аз идвам. Чакай сега да направя торчове, аз идвам. Да, направете торчове, слагайте. Ама тук ще трябва да продължим с каблстон. Който има каблстон да слага и тук. Аз. Почва да запълваш. Ей, добре, бе. Давай, това си ни е готова къща. Супер. Само че гадото е, че няма често. Еми да, ма пак е нещо да пак. Искам малко. Ето имаме молстоун. За пот. Още го. Еми добре, сложи крафтинга някъде, Марто. Ето тук. Чакай сега. Дай ти, сега си направим и крафтинг, и печка, и... Аз имам крафтинг. Напред. Дай сега си направим инструменти. Аз ще събера още малко камък. Аз сега отивам долу. Радо, направим една кирка. А давай, ти си бати. Ети. Ама аз имам дървен, на мен ми трябва камъни. Добре. Станко. Сега ще направя. Плайера наша се. Добре. Пазете айрана, той е бая ценен. Може да ни потряза нещо. Ела да ти дам. Ето ти. Ето ти, Марта. Аз ще направя нещо като твоя скин ще направя. Моя? Да, подобен на твоя. Това не е твой скин, това е на някакъв друг. Не. Той от един сайт. Да, от нета, да, знам. И аз преди оттам си ги взимах. Аз сега съм без скин, като скубал мът също съм скин. Ще си го направя като твоя, обаче шарките няма да са червени, а са сини. Вместо да се разпрати, идвайте да събират. Ма аз събирам камък, какво се разправям? Дай 3 каблстон, може ли, Марто? Да си направя брадва, камъна. Да. Аз ще направя малко второто, защото... То ни е, то е добре къщата, ама къщата. Аз слизам надолу. Аз виждам даже колко процента изхабена брадват такива работи. Ей, например, меча ми. Хора, аз слизам сега. От 59%, а от 59 е на Кой 51. ми е дали тази каменна кирка? Аз. Аз чудо отида. Имаме 11 айрон. Добре, да го пазим. Аз тук ще събирам дърво. Аз тук събрах някъде към 36 каба. 37 каба. Каблстон. Аз ще направя често. Окей, напри 1-2. Няма нужда повече. Още, ние не сме, няма какво толкова да слагаме в тях. Ще направя един голям. Така. Идем. О, ма не ми лаги! Не знам, що не ми лаги хич. Това е много хубаво. Той на Радо начин му е бая силен компа. Да, ти си. Това е лаптоп, бе. Неговия лаптоп. Ема, бая се добре, хич не лаги, а сме 3 човека. Предположение, че в някои такива хамачи върнати. О, намерих равин! Равин. О, айрон! Джунглата. Не, Крави. в смисъл равин. Това Амазонка ли е, бе? Аз в Амазонка ли съм, бе? Да, аз съм в Амазонка. Аз ще търся сел някъде, ако нещо да живеем в село. Как ще живеем в село? И да го оберем. Аз обичам... Ще има. О, sugar canes. Намерих sugar canes. И аз. Добре, по-важно е да намерим сега... Какво беше? Да, все да се направим. Ама не, ние като го пуснем... човек ние може като си ги пуснем... не дей убивай. Ще я привлечем и ще я окастреме с ножица. Аз имам айрон, тъпни... Радо, ти под земята ли? Да. Той е миньор. Аз имам 40 кола. Той е Радо нашия миньор. Радо ще е миньора. Да. Аз загубих моя къща. Не, намерих. Добре. Защото аз съм бая, съм се отдалечил. И като не съм и добре чънковете не Аз виждам. искам да направя на печка. Чакай, аз ще увелича малко чънковете, че така нищо не виждам. Аз имам... Сега ще ви кажа, имам... Пускам 5 чънка. О, и с 5 чънка не ми лаги. Добре. Ма на те полаги ли? Обикновено, защото ти снимам,
И обикновено аз хоствам световете, в смисъл аз ги създавам и съм си го направил на по-малко чънкове. И на моите някои други приятели им са много слаби лаптопите, компютрите и все едно. Аз чукам. Гол и още един спаунър. Да! Има ли често в него? Не съм възикал. Идвам я! Къде бе? Къде си, бе? О, това не е ли дъма, бе? Не знам кое, ма. Трябва ни айрон кирка. Вземи някакъв торчи, давай да ходи. Скачай. Бе. И майна, прави сняг. Майна, това май е дъма. От дъма, бе. Кой левел сме? 21 не е голд. Къде е спаунера? Ето го, ето. Това е отго... Ето го. Фрадо, даваш ли? О, да. Айрон! Не айрон! Не има конструк. Често е! Дай да се изкачим. О, сини! И пак няма айрон! Има диаманти на то! О, седла, брони, хляб, не им так. Супер! Имам диаманти на то! Имам диаманти на... Кирка. На броня, не. Това част от броня. Коя част от броня? Честплей. Хелмът. Родителето. Хелмът. На коня, бе! На коня. Аз имам желязна броня на кон и 2 седла. Трябваше на още едно. Давай. И ни трябваха 3 кони. Аз имам едно седло. Но, значи трябва 3 коня. И сме. Кой е? Аз пече пържоли. Кой? Аз до сега имам пържоли аз. Чай ще тъпам до Мартон да му дам да се спече малко. Ма нямам кол. Коста. Аз имам 35 кол. Ти такива ли бе? Аз имам... Ние сме 11 метра. Намерих редстон. Добре, взимай за машини. Мапис. Супер. Марто, спри са! И Марто, спри си споделянето. Господи. Да. Сега не ме интересуват хъба си и двете кирки. Защото Добре, Марто, гледай какво става в честа. да събирам такова. Имаме и... Взели от спаунера честове. Да, взех от честовете неща. Ама честовете, ели? Често не. Сега ще ги взема. Слагам малко дърво, събрах. Отивам за още. Пържолки. Не знам. Аз не... Чакай, че сутрин не навън. Не знам. Марко, я виж ти. Добре, сега ще... Дене! Дене, да. Дай, сега се пускаме на нормал. But small texture пак пясъка изглежда. Марко, слагам стъпа. Тъпа. Ох. Какво стана, бе? Защото аз забравих, че когато съм влиза и зомбите ще дойдат, ще ме нападнат. И сега... Пак там минала. Не, той тук събира шкаба слон. Пържолки искате ли? Може. Ники, взели честовете уния? Взех айтъм. Виж, честа има айтъм. А честовете уния от спалнера взели ли? Не. Дай малко. Да. Те 4 са за Радо. Взимай Радо. Ама аз имам една ябълка. Тук в честа има 2 хляба, пазете ги. Слагам и 2 гъбки. Аз имам 8 пържоли. Хора, чакайте сега. Намерете чакъл. Грейво. Едната работа. Грейво. Клей! Намерих клей. Пуска ли става, бе? Намерих клей. Може да си направим... Хора, намерих клей, може да си направим сакси. Сакси, за какво мислите? Под вода съм! Нищо няма! Хора, какво става тук, бе? Вода тесна. Наводнение! Чакай.
Дай една кирка, Радо. Давай. Аз имам кирка, аз. Дай Марто. Това ти трябва. Все едно, дай някакво. Ето сега. Трябва ми се падне. Ма внимайте, че ще има наводнение. Ето. То не ми трябваше флинтове, ало, лека съм за това. За какво е? Някой да търси... За какво ти е флинт? Ми трябва флинт. Някой да ходи да търси овце. Аз събирам клей. Аз събирам клей. Вода! Вода! Бати гамко наводнение. Наводнени сме. Блокирайте го тая дупка с клея, блокирайте с нещо. Защото сега ще се... 23 айрон. Добре. Аз не виждам. Тук е пълно с клей, майна. Купне! Коне! Абе, нямам да това нощи. Знаеш колко още има? За какво е? Ще ходим с тях на пътешествие, ама трябва да знаем пътя, за да се връща. Ама Няма ли тъпа холм? Не, тук няма. Да. И то без това ще да те телепортне без коня. Овце! Къде си, Марко? Телепортвам се в теб. Аз ще да при къщата. Имам един стак и 17 Къде клей. си? Къде? Горе са. Стак и Аз ще 17 взема клей. с това. Значи общо 9 ни трябва, така ли? Да. Ма близо ли са до къщата? Близо ли са до къщата? Кой? Нема. 5. Значи още 4. Ето горе има. Айде, готови сме. Супер. Чай сега. Тая колко ми даде? Тук отдолу по дървото има още една. Отдолу има още една. Ето я. Моля те, дай ми 2. Сай, готови сме. Айде да се връщаме. Аз съм в къщата, тъпойте се. Марто, то близко ли е, бе? Да. Аз го видях. Ти трябва да ми видиш Ника. Ника трябва да ми видиш. Той Ника, по Ника се... Вижда... Вие стойте тук, аз отивам там да търся нещо. Там има sugar canes и аз имам 4 в мен. Аз искам ни пържолки. Аз я хапвам. Браво, Марко, че ги намери. Той аз намерих. Кога е? Трябва сега да направим леглата сега. Да, направете ги да има къде да спим. Много нема. Коки! Мри! Тъпа кокошка. Мри! У мен има пиле. Аз имам 2. Аз имам 3. Храна? И аз вече имам 3. Сега ще имам... Не, няма да имам 4. Айде, 3 легла са готови. И 3 пилета са готови. Къде ще ги сложим? Не знам. Ето тук, Радо. Ето тук, виж. Ето. Тук. Ай, Ники, готови сме. Чакай, аз тук ще взема малко цветя за цветни глупости. Аз имам 3 яйца. Да. Сега. Добре, айде сега ще приключим епизода. Радо, дай един торч. Дай един торч за малко. Торч. Добре, сега ще трябва да приключим епизода. Кой духа така в микрофона? Марко. Аз ще го приключваме, бе. Толкова още малко. Да, още малко и ще го приключим, защото ме кара да ставам. Не иска се да отбая рано. Ники, ай прибирай се остана. Само тук няма нищо интересно да па. Нося малко храна. Ай, че се стъмнявам. Тук съм. Аз съм като някакъв пазач. Ай сега да спим. Още не се е стъмнило до край. Абе, не се слага така легла, бе.
Абе така, добре. Ма не сме ги убили. Аре, Никито ще ги сложи. Ай, Ники сложи. Е така, по едно някъде. Къде ще е трето? То няма място за трето. Чакай, ти не е тук. Ей тук няма. Е тук. Чакай, е така бе. Нела. Е. А, да, е така. Тук. Кой къде ще списа? Аз съм по средата. Аз съм е тук. На мен ще ми е най-студено до това. Стената. Да. Какво става? Добре, да приключваме ли? А къде е това айрано е? У мене. Не, в честа. Да. Сега дай да Направете айрон инструменти. Не, направи малко кирки и мечове. Да, Добре, само кирки и мечове, само кирки и мечове. Кирки, дай само кирки, най-важно. Гол да обрали го, Радо, гол да обрали го. Как да го обера? Аз нямам кирка. Май, трябваше да, като бях дошъл, да ми дадеш айрона, да ти направя една кирка. Айде, аз си направих една айрон кирка и вие си направете по една. Ама аз си направя един меч. Давай, бат, всеки по една кирка. Добре. Ето, взимай и сложил съм ти точно 3. Зомби! Грозник! Крипър! Идиот! Идиота крипър. Алай, аз съм човека с кирката. Отдолу има пая. Ой, къде са да им разкаже играта? Добре, дай ти я слон поне врати някъде. Давай. Къде? Де сте, бе? Ей! Тук, Радо, е тук. Да. Тук, виж. Къде са тези две блока? Ау! Сега ще направя. Марто ме бутна. Марто само. Нокаут. Владимир Кличко. Чакай, Радо, сетих се къде, бе? Радо, виж, ей тук, където аз го бях изкопал, имаш и край на това на мината, можеш и да такова. Нела, тук се е идеално. Добре. Направете само чая, ще си направя. Аз искам да посъбирам малко дърво. Аз съм събрал, бе. Аз два стака, бе. Още. Аз да събера ли акация, бе? Ей, тук ще сложа стуби. Така. Сега дайте отвънка да го направим и да приключим. Ей, тук също стуби ни трябват. Ей, тук също стуби. Чакай, отивам да направя още. Да приключваме и позорим. Това път е кратък. Утре е по-рано, като съм свободен. Аз днеска не бях свободен много. Ей така, тук. Хоп. Хоп. Тук ще го изкопвам. Ма по-късно ще направим къща. Давай. Не така да живеем. Аз събрах 4 кактуса. Така не става. Както сте закони са? За цветна боя. За българското знаме. Така. Ей, тук е така, ще го направим. Да изкачваме по-лесно. Ники, само нас да пускаш двамата. Искаш ли? Само двамата с Радо да играем. Да. Това е него. Той ще решава. Не бе, в училище на матч. Добре, бе. Само нас двамата. Искаш ли, Радо? Добре, направете още малко стълби. Елате да ви дам дървото. Ела, Марто. Ето. Ето, дам го на Радо. Колко часа стана? Почти 10. Че ще ни трябват още стълби. Аз какво правя? Чанал. Аз ще направя стълби. Аз ще направя врати. Още две ни трябват за отвънка. Да. Тук ни трябва. Колко ти трябва стълби, Ники? 2, 4, 6 някъде. 6. 6. 8 ти направя. Става. Трябва да го украсим обаче. Другия епизод ще стане. Кой го щупи това, бе? Кой го щупи? Не съм аз. Айде това. Постави една стълбичка, Марто. Постави една стълбичка тук. Някой има... Дай. Така. Едно дърво.
Някой влезе от дър. Не. Аз... Дай ми едното. Ти нямаш ли такива... Дай стълбичките, Марто. Ай, готово. Колко трябва? Дай всички. Не знам дали ще видят. Айде, евент. Защо не го направиш в кабел? Това е твоя. Ей, Вики, иде. Вики. Казвай. Това ми е код. Дай сега. Готов. Айде да приключим епизода, че вече има подводи. Добре, айде, елате да се... Чакай малко, е. Не дейвай, остави го. Абе, виж каква грудка е станала така, бе. Ала да се изкачваме бързо, е. Добре, идвайте. Абе, за какво ще ги направите с този тук? За края на епизода ще се съберем в къщата. Айде, добре, айде. Аз ще хода на заден. Аз ще хода назад. Чакайте малко. Сейф 5, аз хода сейф 5. Аз съм голям прон, затова не ходя се. Качете се на леглата си. Тук е моето е, Радо. Еми, добре, хора, това беше от... Радо, ти ще ми го чистиш, чули? Добре, хора, това беше от нас. Аз бях Блейзър ТВ. Това Тук. беше за епизод, надявам се да сте. Айде, абонирайте се и чао! Чао!